Започваме с економика, по-скоро с финанси и с сривът на пазарите от понеделник сутрин. До, до какво ще доведат те? Възстановяват ли се? Пред на линия в момента е Бисер Варчев, един от големите инвестиционни експерти в страната. Здравейте, господин Варчев. Добро утро. Кажете ни какво се случи? Ами, то се случи едно нещо че пазарите паднаха на грубо около 20% като най-силно се повлия Никей и японската, а, японските борси, които паднаха с, с изтриха 1 трилион точка едно от капитализацията си само в понеделнешния ден за един ден. Нещо, което мисля, че е някакво историческо събитие. Иначе на американските пазари те паднаха от порядъка между 8 и 10 което за нас на практика. Това американците казват, имат една много хубава поговорка. А, още един ден в офиса. Нищо, кой знае какво. Но, както винаги, всяко падане с над 7-8% на пазарите се тълкува като краш. Дори го нарекоха Камала Краш. <ръкът> Републиканците убериха демократите, че това била тяхна да вина, което естествено, че не е верно. Но става въпрос, че <ръкът> паниката винаги е преекспониране експониране на фактите. И да, наистина едно падане от 10% е значимо, но за, за професионалистите е още един ден в офиса. Това означава ли, че страховете от рецесия в САЩ са избегнати, най-вече на фона на факта, че пазарите реагираха, особено в САЩ, на определени данни за американската економика, които излязоха преди няколко дни? Точно така е, да да, абсолютно сте прав. Значи причините за този мини краш на практика са няколко и проблема беше, че тези няколко причини съчетаха почти в един и същи момент в, в, рамките на ден а, петък понеделник. В петък беше най значимото събитие в а, релиз в економиката на щатите така наречения payrolls, данните за заедостта в неселско-супански сектор и сфера. И е там, въпреки че те изляваха 144 000 новозаети места, което на практика от економическа гледна точка си е едно прекрасно, една прекрасна цифра, тя беше изтълкувана в негативен смисъл, по проста причина, че се очакваше, при нашите пазари най-важно е каква ще излезе разликата между очакваното и това, което излиза. На практика цифрата от 144 хиляди новозаета е прекрасна, но, но, те очакваха повече и затова казаха, а, видите ли, може би това е предвестника на, на рецесия в Штатите. После имаше още няколко причини. Японската централна банка най-изненадващо 0,25 базисни пункта дигна а, нулевия до този момент лихвен процент на Япония. Там се получи една, една такава реакция, че следствие на това вдигане има едно нещо, което се нарича а, carry trade. Това са ефтини пари, които се вземат следствие на нулевата лихва на, на Япония и се инвестират в по-скъпи други инструменти. По този начин се печелят а, пари с дигането на този основен на лихвен процент, този керитрейт изчезна, това наля още масло в огъня и още какво, е? имаше там още няколко събития, страха от рецесия, япония дигна лихвите, безработицата, а и да не забравяме, че преди това, Пазара беше много пренакупен и много надсенен. Да не забравяме, че порядка на около 9 месеца имаше само uptrend, само нагоре, нагоре, нагоре. Да, ама то това нещо никога не, не продължава вечно. И а, в края на крещата това мини балонче от 9-10 месеца на трупване, само от пазара нагоре, а, се, се спука и една 10% на корекция, каквато имаме в момента, на практика дори си е абсолютно здравословна. И хората казаха, обаче хората които не са в този бизнес, реагират о, ама той пазар може ли да пада, не, да, да върви само нагоре. <сък> Което Това е... Господин Варчев, какво, е какво е положението в Европа? <сък> как реагират пазарите тук? И въобще, какво е положението с економиката на, на Стария континент? Разбира се, като нас не интересува най-вече нас. Ами... Економиката на стария континент определено е по-зле от а, американската, определено е по-зле от японската. Може би от последната година може да се сравни единствено с китайската, която пък е, беше доста надолу и това е видно от а, техния борсов пазар. Що се отнася до как се отразила на България? никак. Нашия пазар е толкова малък. Ако погледнем българ, а, графиките на българска фондова борса, то се едно общо взето нищо не се е случило. Няма драми, няма чудеси. От, а, ако продължим да говорим за економиката на, на Европа, тя определено е по-зле от американската и това най-очевадно се вижда в, а, ако погледнете немския индекс, индекс DAX, който реагира който преиграва и, и мултиплицира останалите движения и той е с един от най-големите спадове. Господин Варчев, продължава ли да съществува феномена, при който цената на някои акции, особено някои технологични акции, в които включително и много хора в България инвестират, да са твърде сериозно наценени над реалността? Ако погледнем на един NASDAQ, технологичния индекс на САЩ ще видим, че ни 90% от компаниите работят на постоянна загуба. Не създава ли това опасност на от бъдещо от бъдеще много по-сериозно спукване на балона и до, и до потъване в рецесия и то в най-неприятното време? Абе, вижте, в този бизнес, ако някой ви каже, че знае какво ще стане следващия вторник, той най-вероятно послъгва. Профит в този бизнес се прави чрез управление на на риска и чрез хиляда дори лоста, които ние професионалистите притежаваме, но, но, не толкова с прогнозируемост. Така че какво ще стане за това? Казвам го от, от, гледна точка на това, това, което говорим в момента, да не се счита като чиста монета. За мен Нищо трагично няма да се случи следващите дни. Тази а, корекция в момента е, както казах, здравословна. Това е като, м, дори те го наричат а, промоция. Това е като да си купиш а, една чанта Луи Витон, например, която струва 4000 е, евро, а в момента може да я купиш за 3400. Ситуацията е много сходна. На, на въпроса на вашия точен въпрос е. Тези акции, да, но бяха надценени. Сега, в момента, затова тази корекция е здравословна. По простата причина, че сега, след една 10% на корекция, някои акции, които бяха надценени, бяха пренакупени, бяха преекспонирани. В момента, като NVIDIA, например, производителя на чипове, в момента тази акция е на цена, която. Това не е припоръка за търговия, но така наречените смарт мъни, така наречените смарт т.е. когато, когато ретейл трейдерите продават, а пък професионалистите купуват, а, точно това се случи и вчера. Ако погледнете графиката, вчера имаме повишение на, на индексите с грубо около 1%. Днес си имаме още 1% повишение, т.е. тази мини паника отминава. Като Именно тази е, здравословна корекция на практика даде възможност, да, и продължава да дава възможност в момента да се купуват е, тези до, до, до миналата седмица много скъпи акции днес на много прилична цена. Като пак казвам, това не е препоръка, защото когато ние го правим ние си поставяме ограничения на риска, лосове и така нататък. Добре, много ви благодаря. Бисер Варчев, инвестиционен експерт. Говорихме си за средата yeah. на пазарите в Япония, САЩ и Европа от началото на тази седмица. Чухте мнението на експерта към момента. Изглежда, че ситуацията на пазарите се стабилизира. Въпреки това, имайте едно предвид, продължаваме да следим темата и имайте предвид, че нищо от това, което чухте тук, не е инвестиционен съвет. Реклама.